Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие сте каналът Готвене за начинаещи. В днешното видео ще приготвяме печен боб на фурна с свинско месо, но няма да бъде по българска традиционна рецепта, а с американски привкус. Това е така, защото реализираме днешната рецепта с помощта на нашите приятели от spicing.com, за чието сайт имате между другото и 10% отстъпка за абсолютно всички артикули с нашия промокод MIRO10. При тях може да намерите страхотни комбинации от подправки, както и готови миксове. Днес ще използвам точно американският им микс, който е изключително подходящ за барбекю, а този боб всъщност в щатите се използва като гарнитура за меса, които се приготвят на барбекю. В случая, тъй като сме си в домашни условия, слагаме месото директно заедно с боба в фурната. Традиционно може да използвате суров боб, като го накиснете за 8 часа предварително, на следващия ден си го варите заедно с месото, но ако нямате време, както ще направим и за да спестиме тази процедура, ще използваме боб от консерви. Аз съм взел бял, черен и червен. Може да го направите и само с един вид, но е хубаво да има разнообразие от вкусове. За бобът с месо тук съм си приготвил около 600 грама свински врат, който трябва да нарежа на хапки по около 3 см купчета. Както виждате, съм си приготвил и свински гърди, които също ще нарежа. Месото ще подваря в тенджера с вода и зеленчуци, малко подправки, за да се получи вкусен бульон, с който да изпечем нашия боб. Ако използвате суров боб, ще трябва да го накиснете от предната вечер и да го варите заедно с месото поне около час, преди да го сложите в фурната. Слагам месото в подходяща тенджера с достатъчно вода, за да го покрие. В последствие за изпичането на боба ще ни трябват около 600-700 мл от този бульон. Към месото добавям 2 дафинови листа, 2 скилитки чесън и ще нарежа моркови и лук на едро, защото ще се готвят доста дълго време, над 3 часа общо. Хвърлям и морковите при месото, нарязвам главичките лук на половина и след това на полумесици. Включвам котлона, за да може да заври водата. Естествено, когато варим месо, ще има пяна, така че ще се наложи да отпеним един или два пъти. Ще варя месото около 45-50 минутки, след което ще сглобим всичко в една тава. Месото вече се подвари леко, така че мога да изключа котлона и да отцедя бульона. Добавям и трите вида боб – червен, черен и бял. Подходяща купа смесвам съставките, с които ще овкусим боба и месото. Това са една супена лъжица горчица, 1-2 супени лъжици сос Worcester, около 2 супени лъжици доматена паста или доматено пюре. Вместо него може да използвате кетчуп или консервирани домати. Добавяме и подсладител, който в моят случай ще е 2 супени лъжици мед. Щедро количество сол, тъй като при месото в бульона не сме добавяли сол, така че сега може да добавим. Слагам и 2 супени лъжици от американският микс на нашите партньори Spicing. Естествено, долу в описанието ще посоча примерен такъв, ако искате да си го сглобите сами. Но техният е изключително ароматен. Между другото, от тази серия XL, която има за барбекю, има още 3 микса, които са изключително ароматни. Единият е основа за барбекю на тривка и за мариноване на месо. Другият е от различни видове пипер, черен, зелен, розов. А третият е леко лют микс, така че ако сте фенове на барбекюто и особено на приготвянето на храна за повече хора, тези XL кутийки определено ще ви влязат в употреба. Може да ги намерите в техният сайт. И за допълнителен опушен вкус ще сложа 2-3 щипки чипотле. Разбира се, може да го замените с други видове опушен пипер или домашни чушки. Разбърквам хубаво и тук сега ще долея от топлият бульон, за да може всички подправки много добре да се смесят, защото после в тавата ще ми е доста по-трудно разбъркването. Изливам, като гледам абсолютно всичко да си влезе в тавата от подправките и сега доливам с бульон, колкото да покрие хубаво месото и боба. Фурната ми вече подгрява на 170 градуса, вътре печенето ще е около 2 часа. Както казах, вкарвам в предварително загрята фурна на 170 градуса. Трябва почти цялата течност да се изпари, за да се получи гъста яхния. След 2 часа боба изглежда уникално. Между другото, ако течността ви започне да извира прекалено рано, може да долеете още малко от бульончето. В края на печенето трябва да изглежда ето по този начин. Сега, докато се охлажда, ще се оплътни дори още повече.
Оставям го за 10 минутки и ще си сипя една порция, за да го опитам. Месото се е получило изключително крехко, приятели, а бобът пък е станал страшно вкусен заради многото подправки, които му добавихме. Има лека пикантност, което на мен много ми харесва и му липсва може би само някаква кисела салатка, например зеле с моркови или пък кисели краставички и ще бъде перфектно. С един прясно изпечен хляб, чудесно ястие. Надявам се да го опитате и да ви хареса. Чао и до нови срещи!